Здравейте, приятели, аз съм Евгений Атанасов, PND. Така, защо ни нямаше дълго време? Имаше някакви причини, бих казал не дълго време, а няколко месеца. Защо ни нямаше? Поради многото студено не можахме да снимаме клипове. Даже ние почнахме да снимаме, обаче не се получаваха добре клиповете в тъмнината и така. И защо ни нямаше сега в топлото време, нали? Нямаше нищо, защото имахме работа, както знаят някои наши хора. Така, днес ще снимам един нов клип, Криеница. И в този клип искам по това видео в коментарите да ми напишете какви клипове да снимаме от сега нататък, какви клипове ви се гледат и така. Нашите момчета се родиха, ще се крият по двойки, те двамата, Джанир и Айхан ще се крият двамата. Айхан и Синан ще се крият двамата, Синан и Джан ще се крият двамата. Така че няма кой да се обяснявам, приятели, почваме клипа. Така, хора, пускам 5 минути таймер, за да може нашите момчета да се крият. Обаче, като се крият на едно място, нямат право да се местят. Аз още го пред вас казвам, нямате право да се местите. На едно място ще криете, може зад този обект, но извън обекта не може. Нали, повече надълго не може. Ей, тук например, тук отзад. Извън обекта не може. Така. Значи, ето да покажа на камерата. Пускам 5 минути таймер. Тръгвайте. Снимайте всичките клипове. Ето момчетата. Отиват да се крият. Като остане една минута, пускаме видеото. Здравейте, хора! Аз съм Синан, той е Джан. О, брат. Не знам, брат. О, брат! Как? Ай, аро, бе! Къде влизаме, хора? То! Къдохме! Оу! Джан, къде си, бе? Не намерихме мястото, май. За малко трябва. Чакай малко. Пауза прави за малко. Що, бе? Чакай малко. Добре. Така, хора, криеме се. Таймера още отива. Джанко, нещо прави. Значи, хора, тръгнахме. Отиваме да се скрием. Чели, къде са, бе? Тръгнахме, хора, тръгнахме. Брат, къде ще ходим? Ние къде ще ходим? Имам... Спейте. Ние всички назад отиват. Ето работа и сега се... Ето училище, ето. Ко може да правим? Ето обекта. Ко може да правим? Да отидем там, му кажем му се. И малко на пауза. 3, 2, 1, таймера изтачи. Момчета! Идваме! Бахте алармата! Идваме! Сега, елате да снимеш, да ги търсим, да видим на къде са дъмнаха. Но тук после пак ще търсим, тръгваме нагоре, за да може първо оттам насам да търсим, разбираш ли? Да. Сега. Но не да правиш близко камерата, за да можеш, нали, да се виждам хубаво. Какво правя, малко оставаме назад. Да видят хората къде търси и какво правя. Тя тук не знам къде могат да се следват. Тук по прозрачите искам да видя. Много няма никой. Кажи. И сега.
Но тук към тези малки няма как да влезат, защото има копиви. Затова тръгвам туй нагоре, после от туй нагоре вече трябва само тук да не се близва и да се с палати. И там се това скоро не знам дали се те. Тук няма никой. Това ще има там нагоре дали. За тук пълзалата дали има хора. Не знам. Не, няма. По дървата няма. И тук няма. Тя. Това нагоре да продължаваме. Защото те са крият под двойки, нали, лично ще ги намерим. За 2 минути сигурно или 5 минути не знам. Точно колко. Насам не знам, после ще видим. Мен ме съмнява, тук после ще видим. Сега да тръгваме на там. Сега е само тук. Не съм видим никой. Тук има ли някой? Не. Тук няма никой, добре. Тук няма никой. Насам ще проверим след малко. Но ела след мен всяки. Покажи тук, че някой е бягал. Кажи. И тук си има пътека, бе, брат. След пътека какво да прави? Всичко се чува. Но аз мисля, или тук отдолу ще са, или там за дърветата някъде. Но тук така напред сме отивали. Ето виж от тук така. Обаче аз насам искам да проверя, после и тъй ще отиваме. Но там после това се отстъпи от мене. Насам да вали. Ето от тук са отивали. После енигите от тук са минавали. Или пък така. Но намери. Някакви хора. Все пак да не са събдемнали чак някъде на утре. Дали има хора не знам на нас. Но няма никой. Няма никакви хора. Сега. Това там. Нещо някъде е бягал там. Много са големи. Трябвате да видим. Тук има пътека. Някакво по-пътека пътека. А тук е кой? Не знам. Тук се е темно. Тук се е темно, не знам. Тук сигурно нашите момчета нарочно са го направили, за да може да не може да мине. Но ще мине. Чули? О! Не. Не мисля, но ела. Сега тук. Тук има ли някакви места? Но ще отиваме на там нагоре. Ще видим дали има някакви, или не. Но тук има проверим. Тук мислиш ли, че са влезли да брат вътре? Мисля, че има някой там. Мисля. Аз не мисля, но... Тук вътре има ли според теб някой?
Не знам, отиди сега ти така с камера, като покажи. Ще можеш да минеш на там, да видиш дали има някой. Има. Кой има? Намери ги! Кои са там? Излезте, бе! Кои са там? Опа! Те са Джанер и Айхан ги намерихме. нямаме късмет. Сега, Кой е намерил? само вас. За Само сега. ние ли, бе? За сега само вас. Къде бяха? Еми, какво беше? Значи, ако сме тениха това. Не, Мислиш? Някой. ако са си сменили, Някои са сменили след сигурно. Защото ние но тук не мисля, че има някакви. Ела сега ти насам дойди. Но тук дали има някой не знам. Ама няма, бе, не се вижда. Казахме, че Я влез с Чакай да камерата, покажем. покажи. Няма никой тук. Добре, ела сега насам. Ела. Тук няма никой. Не. Няма никой, бе. Ела сега. Сега. Тук, нали, има някой. Вътре. Това нещо права ли са, бе? Или не? Я. Я се ти със светкавица. Чакай. Има ли? Ей, там отзад. Да няма никой. Ще може да минеш или? Я светни с камерата. Щото се чуват. Влез бе, влез. Те тук са влезли някой, ама кой не знам. Не, не мога откуда да мина. Няма ли да може да влезеш? А. Тук няма никой. Затвори врата сега. Много ме виска. Обаче тук другите къде изчезнаха, бе? Джанер и Айхан къде изчезнаха? Значи хора намериха ни първи, защото много шум дигнахме и просто нямаме късмет. Това е, брат. Ими хубаво място беше. Ама аз ти казах, не мърда много. Ти пак. Ими хубаво място беше. Къдехме на това. Хубаво място беше, обаче другите не знам дали са сменили. Трябва да видим видеовете. Да. Значи нашите видеа са, всички показваме къде влизаме, къде правим, къде бяхме, през времето показахме времето, питам го. Ими нямаме късмет, хора. Очаквайте. Това е от нас. Това е от нас, очаквайте в канала ни. Абонирайте се. Абонирайте се, лайквайте. Това е от нас. Еми, това е от нас. Довиждане, чао. Бахте майката, брат. Но тук няма как да влизам, защото... Кажи сега колко е високо. Такова като него. Брат, как да влизам, бе? Дисквалифицирам. Чай се натам, добре. Минава се натам. Че са много големи тези. Така, брат. Те са по-големи от мен, брат. Тя. Само двама ли намерихме ние, бе? Къде изчезнаха дими? Другите не знам. Знам ли се някакъв? Другите не. Знам ли тук да излезем там?
Еги тези двамата си идват от нам някъде. Не знам къде. Останаха назад. Интересно. Страната му. Това ще бъде много хубаво видео. Според мене пак ще има. Маш. Нали така? Това пък няма, тук не трябва. Повече оттам не можеш. Насам повече не можеш. Това ще проверим камерите. Къде ще събдем да не с нашата ръчета. Ела сега пак се спре да вървим. Тук сега сме отгоре, това на събдем. Разтълчи сме целия регион само тук. Това ще видим. Къде ще събдем. Само да подчертая, сега след една седмица или две бих казал, тръгвам за чужбина в Холандия. Там ще качвам клипове на нашата кола BMW E60. Ще почвам да я тунингувам и като отида там, първо ще изложа един буфер ще изложа и вече тук като я прибера в България почвам по външния вид, после по силовия тунинг. Така че ако искате и такива клипове да качвам, напишете под това видео в коментарите какви. Къде ще дъмнаха тези? Ние поплетяхме ли да сме пол? Да не са там. Тук ли бе? Не се вижда бе брат, то много тъмно е. Как да се пускате много тъмно? Това няма как да бе. Ей, тук бе не се се дъмнали някой, ама не знам. Ще видим. Да, сега насам вървим. Не искам продължа да нещо положение. Така че ще видим насам. Не знаем. Къде са дъмнаха тези другите бе? Ево, то почна да вали бе. Сега чакам малко за малко да спрем и ще пуснем пак. Как ще ти наврат, вижте? Да, виж как бега. Един, но почна да вали. Ето, вижте, ето извън двора идват, вижте. Чай, стоите сега не идва, чай. Още един дойде. Още един дойде. Снимайте ги, бе. Снимайте ги, бе! Виж колко стана брат сега. Вижте, извън двора идват, ето вижте хора. Вижте хора! Скачайте!
Burgaz'a gideceğim, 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 gideceğim. Ben geri Sinan'ı göreceğim, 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 göreceğim. Büyük düğünler yapacağım, masaları kuracağım. Ben sinemada çalacağım, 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 çalacağım. Altın dişli zinam, altın dişli zinam. Güzel de güzel de zinam, zinam, zinam.